Брусници и храсти. Радой Ралин. От високия бряг край морето двама минувачи се зрели как нещо черно и голямо се приближава по вълните. Това ще да е голям кораб, след малко ще пусне котва, ще слязат търговци с нови непознати стоки, я да слезем първи на брега. Но когато стъпили на пясъчната ивица гледат, вместо параход приближава се нещо много по-малко. Сигурно и лодка, решили те. И когато вятърът увлякал нещото черното и голямото до сами краката им, те видели и се уверили, че това са само храсти. Решили тогава никога да не възвеличават нещо, което им е още неясно.